Виде, GVC-то за разлика от другите фирми се поддържа за старите модели. Ако вземеш нещо Sony, след една година ако закъсат, вече абсолютно намериш часови, както много е. Да, и аз наскоро запомня не става модела и няма. Предното лято на камера Panasonic. Пак нали се на действие с дигиталните по-новите. Пак не е кой знае космата камера, но якото ти имаш много добра оптика, 12 оптика на зум. До 12 абсолютно гладко няма такива пикселизации. Обаче трябва да насъди дълго, защото то като зумни с 12 на малко открепване, камерата супер много играе там. Но ако имаш статив част, да не проакти на статив, супер яко зумва. Да, дигитална пикселизация е лошо. Можно записаме, няма скандали вече. Загуба на снимачно пространство. До сега почти 3 минути. Добре, че не го лових тук. Е много кофти, че трябва да гледам постоянно какво става на екранчето, дали всеки от кадър. Нали имаш дигитална камера, Видеокамера, защото не беше дигитална. Пак така с касетки. Зависи от тях, ако е по-стара, може да не може да няма USB още. С другия начин с тунер направо. През тунера пак развива сигналите.
даже поначало са повече нови видеокарти, вече има такова Vivo са викат. Нали, видео in, видео out. В момента с какво видео? В момента с какво видеокарта си? FX 5600. А, с нея ли са още? Не, малко по-сериозно. Да. Сега, Не си дадат много пари, да не съм много. тото е лошо, че вече АГП-то замина. А и аз съм на АГП все още, голяма мизерия. Те баш танкажните карти, които са нали, най-изгодните, точно тя ги няма за АГП. Само скъпите модели. Аз съм си надърт Radeon 9.6, ама искам да взема сега втора ръка някой GeForce от по-новите, че да така малко се това. Как е за втора ръка, не? 900. Супер му даде. Ще е злъжа. Ма и той не е GP, защото много му остава. Да, но то 5.9 не е много голяма файда. Тя е бърза за по-старите игри, които са DirectX 8 за DirectX 9, много изостават копиците да дължи. Вече 630 е друга работа. Аз искам да взема едно 6600 GT, ама точно ключи за AGP са много скъпи. Значи за AGP, които са 6000 модели, то ще са по $111, за PCI Express вече по $60 от тези карти. Защото те за PCI станали стандартни. Но това да смятам, от този Radeon съм много доволен, защото ако му пусна по-бърз процесор и по-слаба памет, все още подкарва игрите. Те сега с много се объркат, когато се бахте, наистина той е супер кадрна карта, де се изкарали. Не, тя ти винаги са имали добри карти, ама само в високия клас. И всякъде гледаш 10-11 сериите, само най-бързите модели стоят. Тези, които са в средния клас, на Nvidia моделите ги бият много. Нали, спрямо 600 слагаш 6600, дете супер зле карта. За десната. Пък тази 9-та серия, ако направиха, направо биха коня. Сега ще видим какво ще става за 10-та стана, ще иска нови видеокарти и тя. Не, то се слага, ама ще бъде със стария интерфейс, като на XP. А той трябва да бъде някакъв 3-измерен интерфейс, някакъв на видео. Не, то точно като замисля, сигурно ще му направят много бързо версия за DirectX 9 карти, защото едва ли ще кой знае какво 3D да иска специално DirectX 10. Дедо! Дедо!
обаче не издържам този каскър горе. Мозъкът на милиони са най-подобни. Това ето аз съм скрил в продавата, но тук в България никъде няма. Значи капачка за стандартните генерално глава за пола, не стандартни капачки. Отгоре с винче за статив. И се носиш, взема си някаква поличка, моличка, завинтва си горе, завинтва си апарата и става супер ако статив. Много добро.